Живял съм до река, до реката Темза в Лондон, много близо до Гринвичкия меридиан. И в Люлин съм живял до река, защото река Смардана, която е част от Суходолската, мисля, че беше на около 10 минути пеша. Аз съм Мартин Янков, на 32 години, родом от Люлин. Занимавам се с подобряване на градска среда и урбанизъм. И вярвам, че България ще бъде много по-красиво през следващите години. Спомените ти какви са от Люлин в тия години? Всичко съм видял там, буквално. Видял съм от хора по улицата да се бият, цели боеве между кварталите, между 8-ма част и 7-ма част. Но измежду всичкото това имаше много динамично и живо детство, изпълнено със спорт, с игри. Харесваше ми квартал и все още ми харесва. Аз съм горд люлинчанин. Дали има нещо общо? Това, че днес се занимаваш с този проект и това, че как си израснал? Може би да. Любовта към реката и идеята за реките по-скоро дойде в Англия, когато ми се отвориха очите за това да гледаме на града като един жив организъм, който има различни потоци и както е човешкото тяло. Имаш си гръбначен стълб, ръце, крака, глава и реката се явява нещо като гръбначен стълб. За мен реката е най-силното място, най-въздействащото място. Има някаква скрита енергия в реките. В Германия участвах в една работна група, която беше мултидисциплинарна с различни специалисти, студенти всъщност, не специалисти, по урбанизъм, архитектура, ландшафтна архитектура за град Витенберг. Това е града на Мартин Лутър, през който минава река Елбе. Така анализирахме града и до такива изводи стигнахме, че ако този град се свърже с реката, чрез много анализи на пътеки, на главни улици, на функции в града, ако този град се свърже с реката, то той наистина би заживял един друг живот и икономически, чрез туризма, чрез процесите, които се случват в него. Хората в залата, ние бяхме последни от 5 проекта, които представяха, станаха на крака и започнаха да пляскат в някаква дива еуфория от някакъв градоустройствен проект на студенти. Беше много странно. Чак дойдоха, почнаха да ни прегръщат, да ни целуват някакви лели. Не знам какво стана тогава, но беше страшно емоционално, защото аз бях първата година в университета. Някакси хората го усетиха, че има смисъл това нещо. След това, когато се върнах в България, аз предварително си бях наумил през 7-те години, които изкарах в Лондон, че когато се върна, ще направя всичко възможно да използвам дори люлинската си дивост и смелост да променям градската среда. Ще намеря начин. Реших да пусна в Перовска река в София 12 светещи лодки, които бързо, лесно и си мислех тогава, че евтино, могат по някакъв начин да променят реката. Било то и пасивно. Нали? Ти просто минаваш през Орлов мост, да кажем, поглеждаш надолу и си казваш, ех, че готино. Правиш една снимка и вече друго ти е чувството за тази река. Оригами лодки, светещи. Мислех да ги пусна напълно нелегално. Просто да ги скова от нещо, да ги поставя във водата. Един мой много прозорлив приятел, Мони, ми каза, ще имаш проблеми с полицията. Отиди в общината. И аз го послушах. Отидох при кмета. Кмета каза, супер е проекта, ама не съм аз човека, трябва да отидеш при главния архитект, дигна един телефон, отивай сега при главния архитект. И главния архитект каза, супер е проекта, давай да го правим. И по този начин с тези лодки, които си бях визуализирал, си намерих една такава среда на самишленици,
които искаха да се включат по някакъв начин. Един от важните моменти беше срещата ми с Петър Димитров, който прави A2 Jazz Festival, който ми каза: абе, нека да посвиря малко аз в ръката, като откриваме на тромпет, някой ще викнеме с барабани, да стане едно откриване на инсталацията. Инициативата се разрасна, заформи се фестивал, всеки от хората, които се забъркваха в тези лодки, идваше с още идеи и с ентусиазъм и с още други хора, които и те искаха по някакъв начин да се включат. Един с изложба, втори с храна да донесе, там да се продава, трети с бар, четвърти с не знам си какво си. И се събраха над 30 организации в първото издание на фестивал Реките на София. Беше невероятно преживяване, защото софиянци за пръв път, голяма част от софиянци, слизаха в коритото на Перловска река, откъдето виждаш града по начин, по който няма как да си го видял преди това. Бяха три локации на първия фестивал. Перловска, Владайска на Лъвов мост и Владайска в зона Б5. Тествахме как ще работи ръката в различен контекст. Всичките градове, в които правим реките на града, по някакъв начин са там заради реката си. Значи в Русе Дунава е чудесен пример за това как един символ на града, какъвто е реката, е тотално откъсната от града. И в момента, ако се разходиш по крайбрежието на Дунав, няма какво да правиш. Ти не можеш дори един сладолет да изядеш. Реката там е страхотна, огромна, широка, тиха, спокойна. Когато направихме намесата си там, първата и особено втората година, си пролича колко голяма жажда има за тази връзка между града и реката. Това стана най-живото място в града. Идваха различни групи, над 30 или 40 събития направихме за едно лято с помощта на местни ентусиасти, които се включиха да поддържат пространството. Защо се случи така, че сме скъсали с този гръбнак? Защото нямаме сетивност. Не осъзнаваме какво имаме. Това е едно от малкото ценни неща в София. Защо искаше да се върнеш? Аз не знам дали има мъж, който заминава за чужбина, освен ако не бяга от нещо, който не иска да се върне след това в България. За мен това е страната на възможностите. Тук има всичко. Тук е, да, доста по-диво, доста по-органично, доста повече хората изпускат парата. Дори това някой да те напсува на улицата понякога е по-приятно, отколкото някой да няма никакво отношение към теб. Как си представяш това нещо след 10 години? На реките ни са много и ако във всеки един квартал те са изпълнени с живот и то по най-добрия начин, култура, изкуство, спорт, забавление, града ни ще светне. Достатъчен ли е един човек да промени? Един луд достатъчен ли е за всички? По-скоро трябва да са много луди, които да имат вяра.